27. Финишира номер 25 с време 1 минута 17 секунди 75 стотни. Това е Стефан Кюрчиев. Нещо за петските неща. София от София. Сигурно и това не е случайно. София от Марина Спорт София е номер. Стартира номер 30. Времето на номер 24. Николина Йосифова е на първо място от ски клуб Чепеларе. Симона Йосифова е на второ място от Кюстендил. Марина Йосифова от Кюстендил на трето място. Наградите връчва Гаро Бързиспанян. Браво, браво! Браво! За момичетата до 14 години, за момичето на първо място има медал и очила. Освен медалите, които Гаро Бързиспанян осигури, той ще подари на всички и материалните награди, които никак не са лоши, както виждате. На първо място очила, на второ място щеки и на трето място шапка. Скиорска, разбира се, шапка. Всички награди са скиорски аксесуари и са много хубави. Аплодисменти за най-добрите малки момчета. В момента тук днес участваха две най-мънички дечица и това са Димо Николов само на 4 годинки и Емилия Кънева. Като казахме кои са най-малките участници, тук е мястото да кажем и кои са най-големите участници. Мария Тодорова и Симеон Талинчев. На първо място Костадинка Крокодилова от Чепеларе. На второ място Ина Кръстанова от Драгалевци. На трето място Кристина Чакърова от Чепеларе. Наградите ще връчи Ани Бърдиспанян. Аплодисменти за тази велика жена, която ни подкрепя морално и присъства геройски тук, къде до печката, къде на пистата. И на първо място получава медал златен и щеки. На второ място получава очила и на трето място чорапи. Ама чорапите са термични и много специални марки. Да, след като ще влиза във възрастта на ветераните, явно ни трябват чорапи. Мисля, сега. Аплодисменти за тези девойки. Първо място Йорданка Христова. На второ място Николина Йосифова. На второ място е Костадинка Крокодилова, на трето място е Николина Йосифова, моля за извинение. Наградите ще връчи наградата Клуба Пловдив, връчва Гаро Бързиспанян, естествено, никой друг няма това право. Браво, браво! Аплодисменти за носителите на Пловдив, Йорданка, Костадинка, Николина. Нека, ако обичате, само Гаро да остане за снимките, които правиме при тези, които се награждават в момента.
Може и снимка. Освен медалите, освен купите, Купа Пловдив, те получават гълъб за ски, чанта за ски обувки и чорапи от Каро и Ани Испанянци. Честито на тези момичета, страхотни. И идва ред на Купа Пловдив за мъже. На първо място Георги Трайков. На второ място от Julia and Corporation Георги Трайков. На второ място Александър Дешлиев. И на трето място Бони Цоков. Георги Трайков, Александър Дешлиев, Бони Цоков, Купа Пловдив, съответно на първо, второ и трето място. Те получават и материалните награди, които Гаро осигури. Първо място гълъб, второ място специални чанти за ски обувките и на трето място чорапи. Тук е мястото да благодарим на всички, които работиха усърдно и безрезервно на това състезание, на техническия екип, на ръководството на ски клуб Пловдив, на Гаро Бъртизбанян и неговите помощници. Да си пожелаем година отново да бъдем тук.